А ние отиваме към следващата тема. Ново напрежение във властта. От една страна снегът запали конфликт между партньорите в сглобката и за пръв път къде на шега, къде не, Делян Пеевски поиска да е премиер. От друга страна, президентът предупреди, че може да направи нещо, което никой президент не е правил досега. Да наложи вето върху най-важния закон на бюджета. Нека видим. Ние сме свидетели на серия от авантюри в областта на финансите. Аз много ясно предупредих, че хрумването за енергийната вноска ще декапитализира Булгартрансгаз. Само за месец дружеството натрупа 260 милиона дълг, постъпление в бюджета няма. Недопустимо е и намерението на министър на финансите за разпродаване на държавният поземлен фонд. Тази земя е стратегически ресурс. Освен това, отваря широко и възможност за злоупотреби. Затова призовавам разумните политици от всички партии да пресекат тази авантюра. До сега президент не е налагал вето върху закона за държавния бюджет. Но ако парламентът не озапти министъра на финансите, аз не изключвам и такъв вариант. Член, с който да се продават земи от Държавния поземлен фонд, няма. Така че бюджет 2024 такива приходи няма предвидени. Аз лично съм учуден, че президентът се продава на фалшиви новини. Другото, което президентът е казал, е, че може да наложи вето върху закона за държавния бюджет. Това би било доста зле, тъй като това означава страната да влезе 2024 година без закон за държавния бюджет, но за съжаление не съм учуден от това поведение на президента, имайки предвид, че миналата година неговия служебен кабинет не предложи закон за държавния бюджет и съответно страната остана без бюджет в продължение на 7 месеца, което затрудни работата и на централната власт, и на общините, които приемаха бюджети септември и октомври. Колко е сериозно всичко това, разговаряме с професор Александър Маринов, който беше председател на стратегическия съвет към президента, и политологът професор Светослав Малинов. Здравейте. Здравейте. Какво означава парламентът да озапти финансовия министър? Ами да го накара да прави бюджета по правилата. По съдържателно и процедурно, защото е ясно, че финансовия министър се е развихрил. Той се чувства като някакъв независим властелин. Това беше последната капка с продажбата на държавните земи. Още повече той продължава да лъже, отрича. А от парламентарните комисии потвърдиха, че такова предложение е имало. Но, както вие знаете, всички други политически сили, които подкрепят правителството, изразиха намерение да внасят сериозни корекции в текстовете на бюджета, така че вероятно това е ще бъде озъптването. И има ли нужда от озъптяване, Асен Василев? И бих използвал такива думи, но в момента сме в прелюдията към най-разгорещената част от дебата за бюджета. Много често определени предложения се пускат, дори само за да се тества настроението сред опозицията. Дебата предстои. Наистина бяха направени заявки за сериозни промени, особено от ГЕРБ, но не само. Говоря за тези, които стоят зад правителството, а пък опозицията, парламентарната, макар и не е много силна, няма как да не се възползва, тъй като там са БСП и Възраждане, които имат и потенциала, и хъс за много тежък дебат. Още повече Нинова излезе, председателката на БСП, излезе с много ясни послания, къде точно ще атакува. Така че президента просто се присъединява към оформящ се фронта. Срещу бюджета, такъв какъвто ще го предложи Асен Василев. Мисля, че това е нормална част от парламентарния живот. Ние малко позабравихме този ритъм, този, така да се каже, фокусиран дебат, който трябва да тече, имайки предвид специфичния режим, в който живяхме политически последните 2 години и половина. Какви последствия би имало, ако президентът наложи вето върху бюджета? Първо искам да допълня, че освен на политическите критики към бюджета, както добре знаете, има унищожителна критика от практически всички авторитетни финансови експерти в България. Няма нито един сериозен авторитет, който да смята, че това е реалистичен, изпълним, добър бюджет. Обаче тук финансовия министър ще каже, че Standard & Poor's
повишава перспективата пред кредитния ни рейтинг. Да, те повишаваха те перспективи и преди да фалира Lehman Brothers, така че аз не бих се надявал толкова много на това. Още повече кредитния рейтинг е едно, а съдържанието на бюджета, очевидните така да кажа, полети на въображението, що се отнася до приходната част, е съвсем друго нещо. Аз смятам, че трябва да се подходи много сериозно по тази тема, защото много скоро ще видим какво ще се случи с бюджета за тази година, а за следващата година се предлага същото, само че в още по-голям мащаб. Според а вас... когато го, евентуално, ако аз не знам дали президента ще наложи вето, аз не съм негов говорител, но ако това се случи, очевидно, че ще бъде необходимо той да бъде прият отново, да бъде преразгледано вероятно, но повтарям, това ще бъде според мен основна работа на самото парламентарно мнозинство. Какви рискове носи това да влезем в 24-та година, както посочи Асен Василев, без прият бюджет? При всяко положение е по-малки рискове, отколкото да влезем с скалпови бюджет. Според вас? Ще има забавяне. За рискове трудно може да се говори, тъй като ние забравяме кога беше прият бюджета за тази година, нали, в средата на годината. Изглежда вече се нагласиха или научиха се как да работят с закъсняване на бюджета българските общини и изобщо българската администрация. Няма да е добре, защото това ще създаде напрежение, усещане за несигурност, но не кой знае какви рискове. Безспорно има оптимистични параметри в бюджета, свързани с икономическия растеж, свързани с инфлацията. Това са неща, точно които трябва да се обсъдят сега. Между другото, господин Маринов го нарича калпав бюджет, президента го определя като авантюра и всъщност кой е по-големия риск, ако те са прави? В момента започва дебат, който е върху бюджет, който ние не знаем до край всички параметри, защо са там. Може би определени неща са сложени тъкмо за да бъдат критикувани за сметка на други. Аз просто ще се въздържа преди да видя на къде ще тръгне дебата и как ще се държи не само финансовия министър, той не е сам в тази битка, а и някои други авторитети от политическите сили. Това, което се знае обаче, е, че ние имаме цел влизане в еврозоната. И макар тази цел сега да изглежда далечна, с оглед на този бюджет, всъщност това е бюджета за еврозоната. И само искам да предупредя тези, които пък са големи привърженици на този бюджет, че някъде в средата на следващата година, наистина ние ще можем да знаем с много голяма точност, особено ако не се справяме, че не се справяме. И тогава отговорността е директно на финансовия министър. Освен това, има и ротация през март месец. Може би до тогава няма да е ясно, но ще има и доста факти, които ще позволят да се кажат вече нещата, които се казват сега преди дебата, че този бюджет е калпав и ние не можем да изпълним поставените от самите нас задачи. Като казвате, това е бюджета, който цели да ни вкара в еврозоната, господин Маринов, в такъв случай... да поразсъждаваме в тази посока. Опитва ли президента да спъне бюджета, чиято цел да ни вкара в еврозоната? Това е любопитно предположение. Съмнявам се, че това е целта му. Целта му е да направи така, да направи, което зависи от него, да бъде прият един реалистичен, изпълним и полезен за обществото бюджет. Все пак бих ви напомнил, понеже споменахте за негови израз за авантюрата. Той визира, когато каза авантюра, той визира съвсем конкретно нещо, а именно земята. Продажбата на земите за закърпване на дупката в бюджета. Вярно ли е това нещо? Да, това е авантюра. Министърът на финансите го определи като фалшива новина. Потвърдиха го представители на парламентарното мнозинство, така че... Ако в бюджета никъде не е записано, че предстои, нека да и за хората, които не са запознати с темата, според твърди се, че една пета от земя, която е държавна собственост, предстои да бъде продадена, за да се закърпи сметката. Така ли? Да, така е. Господин Малинов, това вярно ли? Сега ще се види дали е вярно. Значи имаме дума срещу дума, президент срещу финансов министър и потвърждения от някои членове на мнозинството, но като предложения. В край на краищата, има ли го в бюджета и каква е целта на това ако предложение? Ако го има, авантюра ли е според вас? Аз мисля, че това не е добра идея, ако наистина го има в бюджета. Нямам проблем с това. Искам само да отбележа. Изглежда странността идва от това, че парламентарната опозиция се допълва от гласа на президента. Това се дължи на много неща, но ако погледнем на президента като лидер на опозицията, въобще не трябва да се учудваме. Да, наистина, необичайното в тази ситуация е, че може да се наложи вето, че това е изказано преди дебата и че фактически в момента президента повежда опозицията в дебата срещу бюджета. Превръща ли се президента в лидер на опозицията?
Мнението на президента относно бюджета съвпада с мнението на 90% от политическите сили и експертите, не само на опозицията. Така че това би било прекалено голяма претенция да бъде лидер на всички. Това е конкретна тема, по която мнението съвпада с мнението на много голяма част от и политическите, експертните среди. Конкретна и най-важна тема. Парите на... Това е най-важният закон. Точно така, да. За една година. За да не се изфирясат някъде парите, за да няма проблеми, трябва да се пипа много внимателно, без такива авантюри. Очаквате ли този бюджет да бъде така прекроен, защото те се разбраха преди около две седмици, ако не се лъжа, с ГЕРБ и ДПС, беше постигнат някакъв компромис между финансовия министър и лидерите на двете партии. И сега всъщност, доколкото виждам, се внася почти същото, само без онази част за таксите за газ. Нали така? Сега ще се види, сега ще се види до край. Още повече този въпрос очевидно вече се освети, и понякога се бъркат неща, които са в бюджета и предложения, които минават през комисията, през комисиите в Народното събрание. Но сега, точно, понеже се освети този въпрос, ще имаме пълна яснота в следващите дни, включително преди, според мен, започването на дебата. Дали се го обърнат с кастара? Искам само да отбележа, че е много важно политически да се ориентираме, че президентът е лидер на опозицията. Това не е за първи път. Просто той е много активен лидер на опозицията поради една проста причина. Не са много силни в момента партиите, представляващи парламентарната опозиция. Но президентството ще ви кажа, че президентът е президент на всички българи. Не е много висок авторитета им и още повече, макар и президент на всички българи, олицетворяваш единството на нацията. Имахме уникален случай при връчването на втория мандат, където не просто не пожела успех на правителството или на формирането на правителство, а на практика това слово при връчването на втория проучвателен мандат с кандидат за премиер Денков, не бива да се забравя, президента тогава каза, че не би връчил този мандат. На практика той каза, че ще бъде в опозиция на това правителство. Той призова да не бъде реализиран. И макар и по конституция да ги няма тези функции, той ги изпълнява. Явно българската демокрация и особено българската опозиция има нужда от това, щом като е в рамките на закона, макар и да е по-различно от духа, може би, на конституцията, аз не виждам проблем, но трябва да се признае. И така да се гледа на президента, и тогава, може би, неговата роля в момента в българската демокрация става по-ясна. Знаете ли, вие сте прав в едно отношение напълно, като казвате, че той е лидер на опозицията. Това не го казах. Аз това го казах, господин Малинов. Вие попитахте, риторичен въпрос зададохте. Господин Малинов, професор Малинов се съгласи. Вие сте прав, но не в смисъл на политическата опозиция, на партийната опозиция. Пак казвам, не аз наричам президента смисъл... лидер на опозицията, господин Малинов. Аз задавам въпроси, модерирам разговора. Как ти де? Да, добре. Мисълта ми е, че той наистина е лидер на опозицията, ако под опозиция разбираме отношението и оценката на огромното мнозинство от обществото към това управление. Знаете какво е доверието към парламента, към правителството и така нататък. Да, в този смисъл, неговата критика и позиция към това правителство, към това управление, се подкрепя от мнозинството от българите. Би могло да се каже, че той е техен лидер в този смисъл. От тук можем вече да разговаряме в една друга посока, малко по-дългосрочна, какво ще се случи след изтичането на мандата на държавния глава. Дали това са... Ще до преди няколко месеца се питахме дали ще има нов служебен кабинет преди местните избори. Дайте да се гледаме един разумен хоризонт. За мен разумният хоризонт е, ако разбира се бюджета мине, той е подкрепен от сегашното мнозинство, включително от ДПС. Истинските прогнози може да ги направим след първата ротация, ако е успешна, и след евроизборите. Тоест, едва тогава, може би, ще се отвори хоризонт да мислим за пълен мандат. Но, сами разбирате, стъпка по стъпка трябва, това правителство обаче, трябва да се отвори пространството за... Картите като че ли се разбъркват малко, особено това, което каза вчера Делян Пеевски, който е на път да стане и лидер на ДПС, дотолкова доколкото няма други кандидати. Вие... Как разчетохте думите му да ме номинират за премиер, пък тогава да решавам въпрос? Това сериозно ли е или майтап бе Уили? Според мен той е напълно сериозен в своите амбиции. Не се шегува. Не се шегува и виждате каква зла ирония има в тази история. 10 години по-късно въпросът е кой намери свой отговор? Свой. Както виждате, аз си представете, че това се беше случило не преди 10, преди 5, дори преди 2 години. Какъв... вулкан от възмущение. А сега каква разликата? Никаква реакция. Както някой да е реагирал, ПП, ДБ, ГЕРБ. Сигурно си мисля, че са медиите.
Аз не мисля, така да... са на етапи напоследък. Не мисля, че това е изобщо някаква възможност. Нека да видим как ще мине все пак избора на председател ДПС, но не бива да забравяме, че силата му се дава от ДПС, където той в момента е основен авторитет. Но то не е ли част от цялостен сценарий? Знаете, през последните месеци се говори така като упорки, да ги наречем, през различни говорители, че Делян Певски е истинския премиер. Премиера в сянка. Да, така се той говори, казва, беше вчера, наречен, да стига вече толкова. И от Доган беше, така се говори, за да се реабилитира неговия образ. Не мисля, че това може да бъде подкрепено с каквито и да е факти. Освен това, може да е част от мнозинството в момента ДПС, но не е част от правителството. Това, което обаче трябва да се отбележи, е, че Бойко Борисов лично се ангажира с някаква специфична реабилитация на Пеевски. И той говори за огромната роля на ДПС при стабилизацията на правителството. Аз не смятам, че ДПС е необходимо да присъства в правителство. ДПС е добре дошло да бъде част от конституционното мнозинство и от обикновеното, но няма нужда, за да работи парламента и за да работи българския кабинет, от присъствие на ДПС в правителството. Между другото, за това още един път повтарям за ротацията. Тогава, вероятно, ще бъдат сменени министри, не само премиерите, а не само премиера. И тогава ще се види ДПС какво иска и кой му го дава. Аз мисля, че ПП и ДБ няма да допуснат участие на ДПС официално в правителството. ГЕРБ обаче може да реши, че това е полезно. И тогава ще видим много тежък конфликт. Добре. Благодаря ви за този разговор. Предстои в следващите месеци да видим наистина как ще се развият всички тези политически сигнали и подмятания, да ги наречем. В края на предаването една информация от последните минути. Извършени са претърсвания на някои места в България, включително в офиси на община Бойчиновци. Офисът в София води разследване за потенциална злоупотреба с еврофондове по проект за реконструкция на общинска пътна мрежа. Приобиските са иззети множество документи и са разпитани свидетели. Информацията, която току-що ви изчетох, е с източник Европейската прокуратура. Нещо, по което ще се работи през целия ден и явно от Европейската прокуратура. Пък ние ще се постараем да ви осведомим своевременно. Благодаря ви за това, че днес бяхте със своя ден. Утре в 9 часа отново ще бъдем тук, но този път с Лора. Хубав ден!